един здрав матч, много битка, то май нямаше условия за нещо по-различно. Определено времето реално не разрешава се да си играе. Т.е. топката се свали на земята, да се продаде, трена лош, вятъра много силен. И в крайна сметка явно мал шанса принесе така да загубим този матч. Смятам, че поне равен заслужавахме, независимо че не играхме добре. Имаше една ситуация 49-та минута, поне в моите очи, доста. Не, не искам да коментирам, не съм го гледал. Предпочитам да се съсредоточа в така спортно-техническата част. Това е първа загуба за тази година за отбор, как ще се отрази? Не, не загубихме първия кръг в Търново, като гости. Ами, надявам се да така отдигнем момчетата, няма какво да се лъжеме. Искахме трите точки, поехме така рискове, особено на края, нали, доста по-агресивни и бяхме наказани, за съжаление. Надявахме се, че с тия рискове ще може да бием, защото и равния матч не ми устроеше. Продължава борбата за оцеляване. Тежка битка се очерта. Последния кръг ще бъде. В крайна сметка, който заслужава, той ще остане. Който така е на играе по-тежки футбол, така ще бъде до края на последния.